Вълнуващ е начинът, по който Оскар Уайлд реагира, когато научава за ужасите, на които са подложени българите през същата 1876. Мнението и потреса му намират израз в един кратък сонет, който посвещава на тази тема и който спомага обществеността на острова да се заинтригува за случващото се на Балканите. Исусе, жив ли си или в земята почиват още костите ти бели? И Твоето възкресение не бе ли сън само, сън на грешниците свят? Тук стонове изпълват тишината и Твоите свещеници загиват. Не чуваш ли как вопли се издигат над труповете хладни на децата? О, Сине Божи, слез сред тази злоба. През Твоя кръст в нощта беззвездно черна е плъзнал полумесецът проклет. Ако наистина си пръснал гроба, о, Сине людски, слез сред тази злоба, приде да те измести Мохамед.